Виждаш ли? То си спирачката. Значи това всъщност... Еврика. Това обаче... Да, ето е спирачката. Отваряш и може да я вдигнеш. Обаче като я вдигнеш, как ще я закрепиш? Ако я направиш... А тежко ли? Ами тежичка. Това малко трудно се откача. След това обаче като я вдигнеш... Ти правиш така. Колко щастлива. И преместваш сушилнята тук. Защо да я местиш там? Ами, и аз си представи на нас как оня плод, не ни работеше. Последния. И ако знаех този номер, аз можеше да вдигна това, да преместя сушилнята тук и между последния печатащ плод и сушилнята да има един празен плод. Обаче не работи в момента. Виж какво направи? Почне да работи, то ще падне на... Добре е сега. Да. И това могло да се вдига. Само да питам. Значи, знаеш какво се сетих? Когато последния плод не работеше. Ако знаех това, можеше да вдигна това, да преместя тук сушилнята и между тази глава и сушилнята пак ще да има един правилно. Разбираш ли, ако искаш, може да се преместиш. Аз мисля, че сушилната спокойно да се наместят. Да бе, те са на колеца. Я виж да реши умя. Виж, човека пита нещо още, ако трябва да се казва, да се... Аз открих нова функция на другата машина. Спомната си е умно бе. Сега на старт ще тръгна ли да работи? Сега да тръгне да работи. Сега старт, сега да завърти, да печата. Трябва да не е наръчно. Да, давай. Сингъл. Да, сингъл, да. Пускам какво ти трябва. И натискаш Старт и почва, да. А има ли значение паракела къде трябва да е? Трябва да е в началото. Каква точка да е? Или то само си го? Не разбрах. Чакай. Това главата трябва да е тук, за да тръгне в началото. Не, може да прави на други. А ако е тук, Не. трябва да е тук, нали? Да. Начална точка. тъй като Начално, тук тя търси начално, кога ти прави програма. Да. Ако прави тази програма, може да тя идва Да, тя всички сама си сам. Ама в началото трябва да си е тук. Да. Само не е така. Да, тук Между... Така. Това е проблема, защото когато ти пускам програма, тя намира позиция автоматично. Сега старт ще тръгне първо. Да. Emergency. А някъде има отпечатък? Да. И така, кажеш там. Не, може така. Сега? Girano un pochino. Да. Малко се отвърнат и доста, трябва да ви кажа, и се откачва. Не трябва да подкрепим. Да не може. Так, това е там.
има още. Не, нещо. Ага. Трябва да се фиксира добре. Тия двата трябва да се насъхнат на всичко, да се отворят, да се отворят такава ли. Правме е видно. Прекалено са опънати и се вадят. Значи да, на тя бе. Vada tutto, devi defissato, se no non si riesce. Non te la posso. Да, да включай, так. Какво трябва? Това е 8 бе, чакай. Cioè, glielo mettiamo già a posto. 8 бе това. Но малко друго. Devo trovare il modo di fissare questo qua su questo. Погледай тук. Някаква много да разбира. Спирачката. Да, да ме погледай точно. Ами Не, трябва Лазарче. да гледат Кое е нещо спирачката? друго. Ето това. Това не е стирачка. Това трябва да свети. Между... Оттам от тук, това свети това датчика. Като правиш, като минеш тук, разбираш, ще спира автоматично. Ако не, значи Ама как ги гледат двете? Не, бе, тук Едно трябва да срещу свети друго някаква трябва. лампа. Ето тук някъде трябва да... Vedi? Има някои, кои много трябва да малко да се справят тук с лед. Да, защото са Си малко по... опънати и се вадят. Да. Какво беше се извадил татата? Ми вадят се, защото са много опънати кабелите и тя е ще много... трябва да ги стегнем малко. Или малко тиксови. Да си поздрава. А тези кабели за какво са? Като се върти да не влезеш пред... Аха. И Ага. има машина се спре. това е разликата между винт и болт. Винта самонарезан. Ако толкова ви И е с вълнува, по- ще попитам и ще ви И отговоря. е с по-едра ръзба. Винтъл бол. Prova forse un po' troppo. Prova. Occhio che parte. Anche perché adesso vibra e si è normale, deve essere tirato. Цитрите какво показват? Ето там дето се сменява. При вас как беше фиксирал? Не, долу. Не, долу. В земята или? Защото виж, много бързо си се сменяват. Ето, не, тук се сменя Казва от само 5. 5 и 9, 9. Дюбел. Това е в момента от 5 до 9, 9. Само крайното. Да, То в момента чертано има вече. 5. И 2, и 4, 5, 6, 7, 2, 4, 8. 6, 8, 10. Е по-добре да Какво броите? има надолу някой клятка. Да, между петата и пода. Да е много здраво. Метал. Служи това е малко гума. Не гума, метал трябва да е между... Тук Да, точно. трябва да има метална пластина, която да не позволява на петата да пада надолу. И тогава вече да се сложи болта с дюбела. Да. Да се направя, защото тя му Да, играе. да. Задължително. Ще стане... Това означава, че трябва да се дигне. Да, ама тя е нивелирана, вече не може да се дига. Никога не пипа тази неща надолу. Там не пипа никога нищо. Там долу, там. Да. А там не. Ако имаме проблем с машината, вие правите ли такава поддръжка или някой към някой друг трябва да се обръща? Аз по принцип не съм техникъл. Знам как се работа, може да монтира, да демонтира.